село, пусто село. Откак се е заселил, се в тоя дълбок дол лежи. Отвред, голи си пей глуп граждан, а небето му, мъничко, мъничко, колкото едно фередже. Цял ден дреме под дебелата сянка на южния рит. А вечер, покаже ли се луната, свирнат вихри, пиян се провикне, лавнат псетата, дорде я прогонят. Пуста, младост, мале, пуста! Господата убитана! Пуста, младост, пуста! Село като село, голо бърдо се казваше, къщурките му криви, изкъртени, са наклякари по брега на реката. Тук там от прозорците им дъднича бледо мушкато, сакси, щупени стомни. Но няма къде да се огледат, защото реката отдавна е пресъхнала. Едно спънато магаре, къса лютивеца и сухото и корито, и с часове вече тропа на едно място, като наказан новобранец. То е на майстор Ибрям Чилингира, който прави тънките сред лета. Освен него, магарето му и мене, в селото няма никой. Всичко е отишло в полето. Попът пък или е за риба, или спи в зимника на хладно. Ама от пустото му куче. И Господ не е влизал давна в тях. Само ганеният петел се дере до спукване. Едно гърло има дяволският, сякаш че е някаква кавалерийска тръба. Тък му в най-сладкия сън. И ще прогърми онова кукуригу! Да е петел като петел, иди дойди. А той, плимотрок пущината, едър, тлъс, да го сложиш в голямата тенджара на огъня, че като му затулиш отгоре ситно нарязана зелка, че като му седнеш после да ти подмаже корема, дето има една дума, ще ми издуе корема, той е петел някой ден, домам на жена си. Ама да видим. Павле! Павле! О! Павле! Павле! Охо! Павле, бре! А бре, Павле! Какво, бре? Хайде бързо, че кравата на сербеза пак върша бустана, е! Мамицата е говежда! Ей, са вече прошка! Нема! Само да взема пушката! Пушката ли? А, хубо! А, минут! Павли, Павли, какво ти е направило добичето, бе? Цъпчо, цъпчо, ще ли ми дадеш една чаша сол, че нашата свършила? Танке, ти за кого гласува на изборите, ма? Е, как за кого? За нашите, за кого? Я тогава вари, вашите да ти сипят! Фармасони, протестанти, Бога забравихте, само съблазън и грях има по земята. Ей, на! И рибата не кълви вече. Попе, попе, баба Фота цял ден бере душа до дете на меля. Ако треба да я опеваш, малко по-скромничко. Как си, ке? Как си, ке? Ела, Мари! Ма ела да ти разправям, Мари! Дешка бозанджиката пак извила, ма! А, коя, коя викаш? Ела, ела да ти обадя! Чеши ти бяха нашенци, наспорил Господ и за делник, и за празник. Ама имахме три клюкарки, дежурната информация на селото. Клюкарки първа категория, не пропущаха нищо. Ne ljubemo, ne kukjačem širova, ne ljubemo.
Кажи, разкажи. Да, ти казвам как си, Ике. Тък му излизам из Шировия дюкян, купих си боя да си вапцам сивата рокля, дето ми я купи по-най година Тани от Панаира. Както си вървя напред, а той отзаде ми гледам насреща Деша Коликучкова. С малко шапче, килното на страна, като гавроски захуп и чанта с пискю. Вирнала глава, ситно стъпи и се чупи нагоре към манастирската махала. Виша, виша, на къде ли се е фитнала толкова рано? Къде, къде? У Софиянчето, дето работи в макаряната фабрика. При него ли пък сега? Нали онова момче, дето има мотосаклет? Ама, че си проста! Не се казва мотосаклет, а мотосаклет! Бръм, бръм! Ти да мълчиш! Пустата и помивка, дали и се че умъче ще я вземе такова хубаво момче? Жълтурка, жълтурка! Ти не я гледай сега, дума му аз. Да можеш да я видиш от тях, ненаправена, ненагласена, треска ще те затресе 3 годишна, пък и какво ли не прави пустото червило човека? Тъй както си приказваме, тя наближи вадата до фурната и какво стана? Какво направи? Рече да пре... Чакай, Тинке, аз да кажа. Не, че не видя, ами от големство го направих, да си не измени крачката. Е, Райне ти беше по-назаде. Та рече уж да прекрачи, сопна се нещо, преплети се в устата. Абе, не беше в устата, бе, жена. Отдалече крачна момичето и крачката си обърка. Е, не беше сега така. Та рече уж да прекрачи, обърка си краката и цопа! Сред водата цяло се натопи, като му тавилка вътре. Ей така! Разбихаха се дюканджи, наизлязоха чираци, стана цяло представление, цяла олелия и никой не се сеща да иде да й помогне. Е, аз нали се затекох? Ти що ме улови за ръката? Ами, уловила съм те. Ти да не си месиш гагата в такива работи. Та, тък му гледам и Саир. И в това време се появява един гуглав с къдрава коса и лимба на челото. Гаго погледнах, той дечко браснарчето. Нали го знаеш, той стил ондулаци, колко къщи е почерпнил. Ха! Викам си на ума. Набутаха се двамата. Скочи дечко! Сграбчия през кръста! Чакай, Тинки, аз да кажа! Е, сграбчия през кръста! Абе, не беше през кръста, бе, жена, а малко по-нагоре. Под мишниците я хвана. Да поподигна я той из отзад. А тя, видиш ли, си ударила крака. Не може да стане, пак падна и дечко хоп! Връз нея! Абе, то не се знае падна ли или нарочно го направи, ама кът не ми даваш да приказвам.
Чопанка иде. Ууу, Чопанка, чековата вдовица. Замазена и къща върти и стопанство стопанисва. Не знам дали знаете. Знаем. Ма те хората разправят, че от време на време поп Ставри я такова де. Изповядва. Ма то може и да не е истина. Истина е, ама да не и паднеш на мушката. Жална ти майка. Добър ден! Да очи Бог добро оче! Търсиш ли някого? На вас по едно дърво! Вие друга работа нямате ли си? Ами само сидите и гледате кой какво прави! О, Чопанке! Добър ден! Ами че добър я! Ха, че добър я! Я гледай как бяга попа от нея, къд дявол Тамян! Аз пък тазих за Чопанка!
мале, мале! А, добре съм, как да съм? Хапчетата си пия ката ден. Ам ти как си, ма? Що си? Аме няма ли, сестро, вдовишка работа. Чепкам си вълната, чизела, да му хлясваме. Браво, много се радвам. Ха, ам ти вече нищо не чуваш, ма. А, като ти трябва, знаеш как хубаво чува. А, чува, чува. Ама чопанки, ама че ли си, ма? Ма, съм, ма. Цяла целеничка. Антос, чеко, как е, ма? В мърбошке, че нали преди 3 години го заробихме, ма? А, да го поздравиш. Ще го поздравя аз. Мале, ма ти съвсем си издала багажа, ма. Айде, че бързам. Шаваря на магазина. Ха, бързаш, бързаш ти. Сио, магазина не е на там, ма. Е на там е. Е, че не ме вика, иде. Чувам аз, чувам. Ха, чуваш, чуваш ти. Как си ка глухарката? Ато и то, чупанка, клюкарката. Thank you.
Павли, Павли, Дон Жуан на селото ни мари. Що му ми невести въздишат по него? Сирак, Павли! Бре, Павли! Ей, като видя! И си за тя да ти се сещам. Какво обиче беше? Пък баща му! Предата му вика. Бог да го прости. Душа човек си беше. Първо съд почерпим, след той ще запей ми, а след той ще заиграй ми. А, не тъй, Мартинке. Първо заиграваме, после запяваме. Първо запяваме. Не тъй. Кой? Какът тука? Хайде. Я бързо да се скрия. А, кой си, кой? Какът тука? Добър си ден, кумшинки! Дюли бери срещу връбница! Дюли, дюли, бат Павле, ще ли ти се да ти откъсна? Нека, зреят, нека! Пой му сещам сладкото, кога сам си ги откъсна! Ще откъснеш, ама знам ли? Много ни е лошо кучето! Не го чувам нещо гласа от вчера, да не е умрял! Ами, умряло е то! Нищо му няма! Ами, старите отидоха на воденицата, и то се помъкнало подир колата. Ущяха снощи да се дойдат, пък том ливаре се много натрупали. Та и днес надали ще ли да се приберат? Значи... Самимка си дома. Само здравче на камъчи. Уж дружки щяха да идват, да ме викат да ходим да кърмим телците в гората. Пък и те не дойдоха. А и аз нямам кърмило. Ще ли? Ще! О, как ще? Щеш ли ми дадеш едно кринче? Аз ще ти говоря, като се дойдат нашите. За тебе, що ме тотке и шапката от главата се свалям. Че ти си я вече свалил? Не виждаш ли, че си гологлав? Ей, там, до дръвника. Свалих я, че ме хвърли в огън, като те видях. Ху! Ела да те поля с кофата тогава. А, остави шегата на страна. Вземи съд и ела си гребни кърмил, че аз скоро ще излизам. Павли! Павли! Е сяко! Ох, че се смота на Мари! Що ни отидеш да вземеш кринчето, Мари? Ох, Мари, на мен да ми беше казал! Може да и е сърце парясано, ама и не и се иска мъжка ласка. Ам че аз като не съм паряса на мене, защо не ме искат, ма? Нали стара любов бяха те с Павлито, ама не кандисаха родителите и да му я дадат, че била много безразборна, кога и напивали момците менци. Че и крадя ли китките по седенките? Да, краделите. Че ни сами им ги давахме. Ох, Мари, на мен сега що ни ми поискат, ма? Не китка, цялата си градинка ще им дам. Ах, ма чопанки. Ама аз не са цепи от колектива, ма. Ма ти най-вече, ма. А, тотка. О, тотке, много си са забързала. Ета какво? Никак пък не. Ам той коя има? Ма наша тотка, ма! Я гледай как се е забързала! Гаче ли? Пожар има да го взема! Пожар, хич не бързам биля. А, щото такова... Какво? Телците гладни да тръгнах за ангадира, че нашите отидоха на воденицата. Е, хаса здраве, де! Техните на воденицата, пък тя останала тука. Ще видим тая работа. Ам той не беше ли наша тотка, ма? Ма наша тотка, ма? Я гледай как се е наконтила коконата. Ама срама няма да кучката му скучка. Все на девица се прави, все надолу гледа. Ама тонал, знайте, има една дума. Който гледа надолу, мисли за голо. И права приказка е тя. Макът не ми е работа, Мари, как си, ке? Аз пак се догадих, че към Павлови ти пак запрашила. Ага, ушки закърмило. Хайде, море, да сме прости. Не сме. Не сме, Мари. Искай се да й напълнят крината. Thank you.
Опа, гледай ти, късмет бре! Какво? Тък му притегнах колата и се канех на лов тая вечер да ида. А то кошута сама ми дойде. Посред бял ден вкъщи. Ами, кошута, цяла мецана. Каквото, щеш го речи, ама едърлов и толкос. Стига, стига си пуши ги с мене. Ами напълни ми кринчето, че бързам. Кърмилото е под сушината зад хамбара. Влез и си вземи колкото ти трябва. Ами, в чужда къща как тъй? За чужда къща разпяташ моята, бре, тотке. Сипним, бе, бат Павле, жив да си ми. Аз ще чакам тук, до стълбата. Да беше вино или ракия, да ти сипна колкото ти трябва. Ама с кърмил, ръце си не праша. Влез, де, вземи си. Ами, ако нещо открадна? Цялата къща с мене заедно пометеш, тотке. Пак ще ти простено. Сипним, бе, бат Павле. Колко си лош. Ей, сега дружката имаш ти викнат от дома. Боже, е лош човек. И аз ще ида сама да се напълня. Ами ако се не разсърдя, те да знаеш, сърдита съм. А, щом ще има сръдня, тогава и аз ще дойда. Не щете, не щете. Сама ще ида. Оле, ле, бат Павле, какво правиш? Тотке, изгоро. Луда си, тотке, и палава, ало си само на думи. Помниш ли, преди да се ожениш, остайки ни? Кога ме предстори, да аз ти постигнах. И ти писна, и викна, и събрахме цялото село. Все тъй ли ти стрел като очите? Все още тъй ли лудуват по тебе момците? И все тъй ли пискаш и викаш, кога някой ти посегне? Оле, ле, бат Павле, не викам вече, не пискам. Делня глас, момински, делня глас. Тръска поли, хили се и вика,
Миси, благодаря и се натискам него. Чакай аз да. Ама той се натискаше, бре. Дай, дай. А, бе, не разбран човек, бе. Не видя ли, че и двамата се натискат, бе? Не, не. Крепия за кръста кучето нетно и като прескочиха, оп, влязоха по сушинката. Е, като знаеш толкова, кажи какво е станало по-нататък. Хака жиде, ха да видим. Какво, какво стана? Ха, взе си кринчето, момичето, и си отиде. Видя ли, че нещо не знаеш? Чакай сега, аз да кажа, не ме прекъсвай. Като я заведе Павлето под сушината, дей, дей. Тя седна да си почине, а той още едно да си отива. Ама не си отишъл. Бре. Избиколи и задния двор и се мръдна в стаята. Дето месят храба. Тя си събула чорапите и си гледала удареното коляно. Като се загонила малко повечко. Павлито ухокори очи. Не можа да се стърпи и прошепна тихичко. Ох, бабачко! И си избърса му стака се хава. Помисти се, бе! Тук става нещо интересно. Хубаво! Много хубаво! Значи тъй, а, заничаш по чуждите дворове, разправиш ги из целия град, а на мен нищо, а? Ха, видиш ли как райне? Да не ми се чудиш после защо му се карам. Те го имато и нещо, кой мъж кът не го прави. Петимна съм сестро, да дойде да го разправи пред цялата фамилия, както Господ дал. Ами, като се не ми даваш думата, а? Не искам да те слушам. Каквото знаеш, за себе си го знай. Каквото знам аз, няма да ти го обаждам. Ни за кадънчето, ни за съдилището, ни за целиния годеш. Дай да знаеш, нищо няма да ти казвам. Кой? Аз ли, бетинке, за годежа? Знае, бе! Нали дето отишло момчето да вземи кордона на пеева бано от жена му? Той. Отишло, купил 2-3 кутии с папируси, малко кисели бубонки и отишли да искат случа си. Дай, дай. Да. А пък тя нашата изобиколила отзад и се намъкнала очинки ни сташки. Дай, дай. И до съба не стояла скрита в собата си. Да. В собата, ама не знаеш сама ли е била, имало ли е някакво с нея? Кой? Аз ли, бе, Тинке, бе? Зная, бе, Тинке. Тинке, чакай, бе, Тинке, чакай да ти обадя, бе, Тинке, чакай. Е, бре, момчета, тя жена не мисли за мъж, само кога е лай бясно куче. Оле, Попе, успех! Хайде, бре, Попе! Какво, Мали? Хайде, бре, цял ден заничаш по чуждите дворове. Ами гробищата, кой ще ти ги реди, а? Ама чакай, ма, чопанки! Ихмари, чакай, ма! Be, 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 be
какво хванахте бутилките? На гробищата сте. А, щото и гробища ли са, Мари? Треволяк до раменете, бурен до коленете. Ей, има едни жени, като разтворят една уста, като ханджийска порта. Няма кой гробовете им да изчисти. Добре, че не сме от тях. Добре, че? А, на здраве. А, Бог да ги прости. Вчера, както си стоя в къщи и си наплитам петата на чорапа на наш груя, гледам я през прозорица, Дана Папучки. Тин, тин, тин. Зачупила един кръст. На кокосинила се скочи. Сплета на чанта и мотива в ръка. И право при доктора влиза. Женена жена, ма сестро. А то фитнал се и не оставя човека на мира. Година и половина я гледам се и зъбите си поправя. Какви бяха тия зъби и какво беше той чудо? И по непцето да й бяха никнали, все с дубки да бяха. Все до сега щеше да ги поправи. Ами да. Развали къщата на човека, кучката му с кучка. Гледам булката му, горката, охка, пъшка, караха се, биха се и какво? Какво? И тя почва да се покрещува. Ей, напъдрена я гледам, излиза. И шапката я и така настрана, като фантазия. Не ми е работа как сики и не съм от тях. Ама изпъделото слугинче разправяло на Бона Кевина, а тя казала на наша кита Съпчувата. Ама и за него се чува, че ни било стока. От 2 месеца било без работа и все един подофицер се мъкнел след него. Ама остава ли ми време от пустата му работа да разуча? Откъде, отгде и дали не е някой модерен братовчет? Пък и работа ли ми е да се меся в хорските маскаруци? Човек да си гледа от тях, да му е ошетано, пометено, подредено, че вчера ходих у Бона Бозаджийкина за квас. Пази Боже! Нощвите им как сике от 2 години неизтъргвани. Месалите им прашасали хвърлени в едно кюше, а отгоре котка спи. Грехота и срамота. Всеки месец се андолира косите и обувки и са слачени бомбета нос. А къщата и като петъчен ден след пазар. О, я пак колчеви. Цял ден не си дигат завивките от леглата. Както се измъкнат сутрин. Тъй ги остана целия ден. Рекох веднъж на жената. А тя? Нарочно как ги оставяме да се проветряват. Нарочно. Пък то тя мързи, мързи. Ама що лъже хората де? В една къща, дето пипа работна жена. Е то си личи? Да. И завивките им неоправени. И в хола на Миндира имат една възглавница, дето е разпрана. Игленикът им настрана стои. Пак да не ви разправям за кърпата им за лице. Пази Боже, всяка цигани са се бъркали. Твоите танки, даро без нас.
че оставих малката да пързи лук. Ще вземе да го прегори, че ще замириси, като кога минаваш покрай парапанки. Ох, то е една къща. Ама прозорци има и нагоре да гледат и надолу по улицата. На единия все майката, а на другия дъщеря й. И не пропуща човек да мине, докато не разчувърка целия му род. Стара жена, ма сестро, а тръгнала плакала на дъщеря си. Все онзи инженерия бил искал, он адвокат бил питал, чунки им хората поудели се и изгорели манч да ядат. А, то да не стане като Деша Коликучкова. Иска ли я, моли ли я, ще ли да я крадат, а и до ден днешен си стои от тях, смутена и самотна, а само Еню Кантонерина ти се назландисва. Чунким не помня как майка му го роди 4 месеца по-рано и какъв байрак развяваше из долната маха. С нощи, потъмно, както събирам прането, и то пълно забори се нещо през 2-3 къщи от нас. Хокнах се да видя какво става. А то на пена, Санковицина, вдовицата, от лявата страна на двора до портата, 3 керемини заборени. Е сега, тъмничко си беше, не можах да видя. Та сутринта още рано ходих. И 3 мъжки стъпки. Кой номер? 78-ми, сгумени токове. Там на мястото намерих. Реших и мия да попитам. Каква беше тая топорня с нощи? А тя? Котак затвори от кремините на товара. Мари, аз знам този котак. Дето е котка. И котен за си има. И дето работи в финансовото. Ма нали не ми е работа? От друга страна много лъжи тая. Все на девица се прави. Все надолу гледа. Ма наш гръз, знаеш ли за такива как дума? Как? Който гледа надолу, мисли за гол. И права приказка си. Ма нали не ми е работа? Чункин в къщи всичко потекло по вода. Чиж чуждите дворове да се родят. Да тръгна да ти разправям как си се, ама не сме от тях. Майки носи колено, а майки
дигни свея, нощно смие. Други даде злат пръстен, третия не я целуна. Мама си на жени, сина си Ивана, доведе му Булче, Мари Булче, он нарече. Мама си на жени, сина си Ивана, доведе му Булче, Мари Булче, он нарече. Булче меракчиче, ала жемиче, не мой хляб да меси, Мари ни манжа да сготви. Булче меракчиче, ала жемиче, не мой хляб да меси, Мари ни манжа да сготви. Си впрегна Иван сивите волове, че отиде Иван Маринива да си оре. Че си впрегна Иван сивите волове, че отиде Иван Маринива да си оре. И на Булче дома хляб да му занесе, чака Иван, чака Мари, платне вече мина. Чака Иван, чака, не вече мина, слънцето закожда, Мари Булче не докожда. Излязла е малка мома, горе на нагоре, цвете да набере мома, китка да си свие. Свете да набере мома, китка да си свие. Оде я видяло луто, попония дошло, и на мома проговаря, дай да та прегърна. Дай да та прегърна, моме, дай да та целуна. Шама прегръщаш, я да ма заведеш лудо, долу сред селото. Долу сред селото, лудо, тамо на хорото. Нали е мълче подала, пак мома послуша, как тя па в село завело, пак се мълче моли. Дай да та прегърна, моме, дай да та целуна. Рано рани, мома, рано рани, мома, поляла и помила, добре се укрила, поляла и помила, добре се укрила. Отишла в градинка, отишла в градинка, цвете да набере, китка да накичи. Дето цвете брала, там не и заспала. Thank you.
Вери, Радо, бяла Радо, хубавице, каладице, любиш ли си друго любе, друго любе, освен мене, любиш ли си друго любе, друго любе, освен мене. Любя, как да не любя, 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 как да не любя, единя е чешмечия, а другия камалчия, а другия камалчия.